И здравейте хора, аз съм Алекс Беги. Това е една информация. Много са кефя. Направих си ново интро, защото старото хич не ма кефеше мене. И сега, сега ще съм с това новото интро. И надявам се новото интро да ви харесва. И скоро ще започвам пак да снимам, защото ето вижте, тук съм написал, че се извинявам, нали? И така, до 7 епизод ще ги направя до 10 на Counter-Strike и ще почна малко на Minecraft, сигурно. Така, скоро сигурно ще се правя нова снимка на това профилното, не се знае. И вече имам 4 абоната, това е много малко, но все пак не ме интересува. Аз се забавлявам като снимам клипове. Надявам се да ви е харесала тази информация. Надявам се също да ви е харесало новото интро. И до следващия път.